Многократно каним Министерство на околната среда и водите и министъра за интервю. За сега имаме отказ, но вчера екоминистъра пред неделя 150 на Националното радио каза, че качеството на атмосферния въздух се подобрява в цялата страна. Това е тенденция, която е трайна и устойчива. По думите му, в последните 3 години на територията на цялата страна няма превишение на средногодишните норми за фини прахови частици. Темата какво дишаме стана актуална, след като се повдигна въпроса къде са разположени онези измервателни станции, на които трябва да вярваме, че реално отчитат качеството на въздуха, дали не са изолирани в райони, където на практика да се скрие истината за замърсяването в най-натоварените от към трафик точки. Примерът с София беше станция изместена от Орлов мост преди години. Преди много години, в младост. В Пловдив също от много натоварена точка, в едни туи, завита и прегърната в нещо като квартална градинка. Според министъра тези устройства, измервателни уреди не мерят в една точка, а хващат атмосферата в радиус от километри. В студиото е адвокат Димитър Площаков от Пловдив. Говорили сме с него и друг път. Добро утро. Добро утро. Който казва, че това, което всъщност държавата прави, прилича на геноцид и че е повод за разследване. Разследване е срещу кого, господин Площаков? Има ли в това лична отговорност или всичко, ако е така, както вие казвате, потъва в някаква колективна безотговорност? За разлика от министъра на околната среда, аз не съм политическо лице. Не мога да си позволя политическо говорене. Аз съм юрист. Юристите знаем стойността и значението на думите, които използваме. Много внимаваме, когато използваме думи. Така че аз използвах думата геноцид спрямо собствения народ съвсем съзнателно, с пълното съзнание за значението на тая дума. Основание да използвам такива квалификации ми даде едно мое разследване, което се съдържа в този класьор и в този фотоалбум. Упорито представители на Министерството на околна среда и на Изпълнителната агенция по околна среда отказват среща с мене. Това е разбираемо. Принципно, разговорът с адвокат не е лесен. Какво да говорим за адвокат с личен мотив? Това е нещо страшно. Кажете ни, припомнете, личния мотив във вашето семейство има проблем. И какво мислите за тези твърдения, предизвикани от шума, който вдигнахте? И опровергават се. Хубав бил въздуха. Особено напоследък. В моето семейство имам дъщеря, която щеше да умре в моите ръце от астматичен спазъм преди години. И второ дете, което тази пролет му се наложи да ползва инхалатор за пръв път. Това е моят личен мотив. Принципно адвокатите сме дребнави хора. Склонни сме да анализираме. А когато към това нещо добавим и личен мотив, се получава страхотна комбинация. Искам да кажа на министъра на околната среда, че е срещнал в мое лице своя сбъднат кошмар. Аз ги сварих тези хора по бели гащи и ще доведа това нещо до край. Ще накарам половин София и половин Пловдив да заведат искове, каквито аз съм завел за обезщетение. А също така ще уведомя и последния брюкселски чиновник с какви ганьовци си имат работа. Много държа това да стигне до господин министъра. Така. Дайте и данни. Сега да кажем, с няколко думи в какво е геноцида. Да. Геноцида се изразява в умишленото, целенасочено компрометиране на националната ни система за контрол качеството на атмосферния въздух, което се извършва от органи на Министерството на околна среда и водите и на пряко ангажираните с тази дейност по мониторинг на околната среда, Изпълнителна агенция по околна среда. Дали сте няколко снимки и файлове на нашия продуцент, само да добавя, че в резултат от тези действия на тази администрация, която е натоварена именно с задължение да опазва околната среда, да ни информира и да прилага някакви мерки, да изисква такива мерки за подобряване на тази среда, загиват преждевременно 11 000 български граждани всяка година. Това са данни официални на Световната здравна организация и на Европейската агенция по околна среда.
За разлика от министър на околната среда, от мен няма да чуете нито една дума политическа, която се базира на нещо различно, освен на документите, които аз събрах в резултат от моето разследване. Това са данните. Точно така. Това е свалено от сайтовете на съответните агенции. Това е Европейската агенция по околна среда. Виждате колко? А това се отнася за фини прахови частици с диаметър 2,5 ли? Това са тия най-малките. Точно така. И това изключва азотния, а другите... Това е само от прахови частици. Само. Да, праховите частици, това е най-опасният, най-вреден замърсител. Това е, което се отлага върху нашите обувки, върху нашите автомобили. Това е, което имаме ние в нас. Един пловдивски лекар ми каза, че всеки от нас носи в себе си фини прахови частици в обем на една тухла. Ето, виждам 3800. Това са в абсолютен брой случаи, нали така? А значи при нас е 15,1 на 1000 ли е това? Какво е? Не, на 1 милион. Ние имаме Какво е това 15,1? Това е относителна тежест прямо броя на населението, но ние имаме най-висока такава тежест в целия Европейски съюз. 10,7 е Белгия. Смъртност в резултат от лоша околна среда. Това е. Австрия сте дали за сравнение 9,9. Хърватия не е много далече от нас обаче. Не като абсолютен брой, а като процент. Да. Всеки има достъп. Това са публични данни. Всеки може да ги разгледа. Информацията е навсякъде около нас. Обаче от МОСВ казват, нашите станции са разположени по правилата, те отчитат в реално време съвсем коректно. Всичко е така, както го изискват европейските директиви. Няма проблем, казват те. Там, където станциите не са точно на място, защото имало строителни работи и са били преместени, или защото от общините са ни дали точно тези места, някои от тях са в паркове. Защо не го казват в мое присъствие? Когато аз ще имам... Отговорете им сега. Ще имам възможност да им задам няколко въпроса, конкретни, които се съдържат в тази папка. Първо искам да кажа, който е адвокат Димитър Площаков, който вдигна този шум по медиите и се превърна в кошмара на министъра на Изпълнителната агенция по околна среда. Той адвокат ли е, еколог ли е, да не би да е някакъв кандидат-депутат, който си прави реклама. Повтаряте въпроси, които сте чули вече ли по своя адрес? Не, които може би са в главата на тия хора. Адвокат Площаков е един най-обикновен пловдивски адвокат, както казахме, с личен мотив. Гледа си адвокатските дела, плаща всеки месец данъци, с които данъци изхранва многобройна армия от държавни чиновници, чието основно призвание е да му осигурят нормален живот с нормална продължителност, така че той да може да си гледа адвокатските дела на спокойствие. И личния мотив. Кажете ни тези снимки, които в момента се въртят. Какво и от кой град показват или доказват? Така. Колегите пуснаха софийски, сега сме на едни пловдивски... Да, ако може да върнем предишната баня Старина 2012, ако имаме такава възможност, това са пловдивските станции. Какво трябва да разберем? Това е обвитата в храсти станция Каменица. Ето това е вдясно на снимката. Виждате разположението на станция Баня Старина през 2012 година. Това бялото нещо. Най-вдясно. Да, точно така. Това е едно от оживените. Не е най-оживеното пловдивско кръстовище, искам да кажа. Има и много по-големи задръствания по другите кръстовища. Тази станция е преместена през 2013-2014 на съвсем друго тихо, периферно място в едно кръстовище, което е абсолютно безлюдно в сравнение с натоварените пловдивски кръстовища. Ето няма станцията през днешно време. С аргумента е преместена, че наблизо щял да се строи транспортен възел на 2 нива. Разрешение, това са абсолютно привидни фейк аргументи, ако мога така да се изразя. Строителството на този транспортен възел, разрешението за строеж е издадено 9 години след преместването на тая станция. Строителството му никога не е започвало поради силни обществен натиск. Става въпрос за пробива на водната палата. Но тя е преместена. Да. Това е станция там зад храста, нали? Да. Станция Каменица, тя е преместена точно така. Аргумента, който чукам, тази станция отчита понякога по-високи замърсявания, отколкото като беше на предишното място. Или пък станциите в Пловдив веднага реагираха на пожара в Цалапица. Това аргументи ли са? Не, това е абсолютна манипулация и лъжа. Защо? Защото тази станция за миналата година отчела 34 броя превишение на средноденонощната норма. На предишното си място е отчитала 5 пъти повече. Орлов мост показваме 2012. Да. Орлов мост, ето го. Аргумента за изместване на Орлов мост. Изведнъж се възникнал някакъв паркинг. Ето го паркинга в днешно време. Ако сега минете
през същия паркинг, ще го видите в същото състояние. Там няма нито една кола. И строителство на метростанцията. Окей, метростанцията се е построила от преди колко? 8-9 години, но станцията така и не е върната, автоматичната станция. В момента тя се намира в двора на Националния институт по метеорология и хидрология в паркова среда. Да. Това е абсолютната манипулация на държавата. Плевен, казват колегите, Плевен. че ще Това е видим. улица Дойран номер 100 в Плевен. Виждате. 2012. Това е през 2016 изместена тази станция. На мястото й има вече 3 паркоместа. Явно работната... изместена ли е пак на много по-озеленено? Специално за Плевен. Ето в двора начално училище Патриарх Евтимий има такава снимка. Специално за Плевен съм подготвил, ето това е работната група. Това е ето го двора на началното училище. Там е станцията в момента. Няма нищо общо с натовареното движение на улица Дойран 100. А този документ? Този документ е работната група за преместването на Плевенската станция. 9 души са си подписали от централното и от местната власт и така нататък. Вашето обобщение, защо се прави всичко това? Тези хора също дишат същия въздух, също имат деца. Каква лична причина могат да имат да се получи един неверен, по-екологичен резултат? Ами това би трябвало да го каже разследването. Аз изпратих сигнал чрез медиите в предаването на Българското национално радио неделя 150 преди една седмица. Там гостуваше, следващ гост беше председателя на Асоциацията на прокурорите. Така че разследването би трябвало да каже в чия глава се е пръкнала тая гениална идея да размести тези станции. Тези станции са разместени не случайно. За пръв път смея да твърда, че аз правя връзката, логическата верига между наказателните процедури, които се провеждат в Съда на Европейския съюз в Люксембург спрямо нашата държава, заради неизпълнение на директивата за качество на атмосферния въздух, между изместването на станциите и между 11 000 смъртни случая годишно. Тази комбинация от факти до сега, този пъзел, никой не го е нареждал. Откъде личи... Аз нямам пряко доказателство. Доказателства са косвени. Така. Те се намират в делото по една от наказателните процедури. Знам номера и така нататък. Няма да ви занимавам. Това е за да си спестим едни пари от наказателни процедури заради невъзможността да подобрим въздуха. Усилията са ни свързани към това да си подадем и за себе си и за да си спестим европейските институции други данни. Не пари, колкото да си спестим петна върху имиджа на управляващите, които са ни управлявали през този период. Въпросът е, че те бяха различни, господин Пустаков. Какъв е този консенсус? Последните 20 години са ни управлявали едни и същи хора. Няма да казваме кои. Нали? В предизборно време си. Цитирам становището на представителите на нашата страна в наказателната процедура. Това са 3 кратки изречения. През 2013 съобщените данни показват тенденция за намаляване броя на превишенията на пределно допустимите стойности, приложими за концентрация на фини прахови частици. На територията и в голяма част от пунктовете за измерване на качеството на въздуха е налице тенденция за намаляване на броя на превишенията на пределно допустимите стойности. Към 2014-2015 в резултат на предприятите мерки в голяма част от пунктовете е налице тенденция за намаляване на пределно допустимите стойности. Данните за 2013 са поставени с тези за 2012 и 2011, показват подобряване на средните стойности. Край на цитатите. Какви мерки според вас са били предприяти в този период? Освен една единствена. Една заповед, тя се съдържа в една заповед на министър Нона Караджова от 2011 година. За какво заместене на тази заповед дава срок, двумесечен срок на държавната ни администрация. Това е спешен срок, в който двумесечен срок трябва да се преразгледа местоположението на всички пунктове до един от националната ни система. Какво е накарало през 2011 година да се задейства администрацията и да размести пункт? Вследствие тази заповед се преместват 8 броя пунктове в цялата страна. Това е връзката, която... Каква е връзката между тази заповед? Връзката е новата директива за атмосферния въздух в Европа и последвалата практика на Съда на Европейския съюз. Вече директивата разпорежда, че държавите трябва да гарантират резултат. Те трябва да покажат стойности на замърсители под определени граници, а не да декларират мерки, каквото сме правили до момента. Разбираме ви, тема, по която ще продължим. Не слагаме точка, вдигате дискусията отново и призовавате всички да заведат дело като това, което вие заведохте. Призовавам ги. Да. Призовавам ги. Ще им обясня как става. Тоест всеки един в лично качество може да го направи. Абсолютно всеки един софиянец, всеки един пловдивчанин, всеки един, мога да цитирам и градовете. Приключени времето, ние ви благодарим.
ще продължим тази тема. Да кажа, че ние не сме спирали да каним и Министерството. Всеки ден отново получава покана министъра на околната среда и водите да гостува в нашето предаване. Темата, по нашето скромно мнение, е изключително важна. Продължаваме напред.